Извинете, какво мислите за политиката в България? Не искам да мисля даже. Не искате? Добре. Дам един въпрос. Какво мислите за политиката в България? Най-шиваната политика в България. Най-шиваната. Защо? Кажете. Как защо? Еми, Тия тук разбойниците, всички са с двора, даже Костов. да, задължително. Те краднат много. Да, не само той Костов, всички след него. Мгм. Само крадат и нищо. Само крадат и нищо. Така ли? Абсолютно, абсолютно. А, Аз имам 50 години трудов стаж. 50 години. мгм. Трудов стаж. Не мога да си купа една кола. Еми, Трябва да купа някакъв буклук, разбираш. благодаря ви за отделеното Няма време. за- Беше ми приятно. Ти да не си журналист. Почти. Хубав ден. Не. Ще видим Европейския съюз през крив макарон и ще минем на еврото, знаеш кога, друг път. Да. Но кой в момента от политиката ви харесва? Нито един. Нито един. Кой? Кирил Кажи Петков? ми. Кой? Кирил Петков? Какъв е той буклук, бе? Моля ти се. Верно, той дойде от Откъде е, бе? Той какъв? някъде в си Харвард там. Какво бил Харвард? Какво Да, Харвард? Не е карал някакъв курс, не е завършил Харвард. Добре, да Какво питам, искаш? вярвате ли на новините, че това, което казвате е истинско? Кое е това? И всичко, което казват. Цяло за Новините? политиката, дали не послугат малко? Всичките те, които са в телевизията, така всички са продажници там. Така е. Те само рекламират, разбираш ли? Това е. Те не казват нещо, някой журналист нещо да е разследвал, нещо да е направил, да осъда някой. Нема, братче, това е. Нема, само бля и нищо повече. Търсиш работа, само с връзки. Имаш ли приятели, си Винаги добре. има хляб. Да. Правилно. Нямаш ли приятели, си за никъде. Bombastic side eye. Интересно. Към TikTok. Харесва ми TikTok-а. Това видео е готино. Да. А това е като чистене. Какво? Чистене? Чисти? Да. Това е много готино. Да. Харесва ми. Добре. Нищо при вас. Нищо. Дюнер. Разбирам. Как върви живот? Добре. Теб? Идеално, честно казвам. Доволен съм много. Добре. И да. Това е. За какво се оглеждаме? Чакам жената. Жената. Може ли аз да я изчакам? Или не желаете? Чакай. Добре, ще изчакам. Днеска времето е много хубаво по принцип. Sin City was a mafia. Камера ли има, брат? Да. Добре си. Аре, хубаво. Добър ден. Who the fuck are you? Приятно ми. Не съм сигурен. Защо? Нещо да ти говоря, да ме Не. занимаваш с тебе. Не мога да кажа здравейте. Не можеш. Да ви пожелая хубав ден. Не харесвате хубавите дни, значи. За живота ли мислим днес? Защо не ще поседнеш някъде друга и си говориш сам? Обичам да говоря с други. Добре, аз пе не обичам.
Разбирам. One day later. И какво става, хора? Днес ще сваляме гащите на първия човек, който видим. Ела тук, момчето ми. Хайде бе! Защо? Защо не ме следиш? Кажи. Сподели. Ето там е камерата. Кажи, защо ме следиш? А вие защо ме следите? Добре, вашите гащи ли да сваляме първо? Казвайте. Гледай го него. Ела тук.